унищожих лично аз. Загубих контрол. Я покажи го пак, загубих контрол. Да, загубих контрол. Казвам се Никола Николов и програмирам с C# на Unity най-вече. 2D, повече отколкото 3D. Работиш в някаква компания в момента? Не, завърших преди няколко месеца американския в Благоевград и в момента се опитвам да се ориентирам повече към среда. А какво е в момента най-близо до тебе? Искам да се занимавам с гейм дизайн и с програмиране като цяло по игри. Има ли гейминг индустрия в Пловдив? Не съм много запознат. Един приятел ми каза за гейм джама в Пловдив около Коледа и аз реших, че това е перфектно място, където мога да се пусна, да се запозная повече с гейминг индустрията. Не съм от Пловдив, така че не съм най-добрият човек да питате, но има местни, така че те ще ви дадат по-добър отговор. Добре, защо ти откъде си? От Хасково, повече време в Хасково или в Благоевград съм живял повечето време, така че... Какво ще ни разкажеш за Хасково и за Благоевград? Какви девелопери има там? Какви софтуерни компании? Никакви. Това е много лош въпрос, съжалявам, но не знам за никакви девелоперски програми, компании в Хасково. В Благоевград повечето отиват в София, поне от моят университет, когато завършат. Телерик знам, че е една от най-големите, които даже беше основана от хора, които са завършили от американския, където и аз учих. Но като цяло не знам за Хасково и за този регион като цяло. Какво опит имаш като програмист? Работил ли си някакви компании? Какво си работил точно? Правил съм малки сканери за трейдинг и така нататък, за акции, как се държат, главно сваляне на данни и обработка на данни общо взето. Нищо в филда, в който искам да се занимавам реално. А технологично как става това точно? Какви системи и технологии си работил, свързани с финтех, примерно трейдтех? Не, буквално работех в Auric Securities преди време и правех там къстъм софтуерчета, които ние си ползвахме само вътрешно, за примерно да свалят по-бързо данни, да ни алертират, когато някаква новина излезе или нещо такова. И ги писах отново с Visual Studio на C#. Бяха сравнително прости апликации, просто които работеха заедно. Казвам се Даяна и по принцип почнах да занимавам предимно с дигитално и традиционно изкуство, нали, рисувам се. Повече скици си правя, но почнах и дигитално, с Photoshop предимно и също сега ползвам и Maya, почнах с Blender. Първо правя някакви 3D модели и реших, че Game Jam ще е доста добър старт, идваш, обменяш информация, запознаваш с нови хора, опити и има какво да се научи много от такива събития. Има ли гейминг индустрия в Пловдив? Не мисля. Не мисля. Защо? Идея има, не мисля, че е толкова развита. Определено. Имаш ли някакво предложение какво трябва да се направи, за да бъде развито? Много малко компании или има много... Няма кадри, няма готови кадри. Образованието. Образование трябва? Да, няма, не мисля, че има точно за тези специалности. А ти програмираш ли? Не. Въобще? Не програмирам. Само арт. Добре, а къде си завършила? Аз ли? Аз само гимназия съм завършила. Гимназията? Да. Окей, супер. А в гимназията учите ли нещо, което ти помага в момента с нещата, с които... Не, аз завърших хуманитарен профил. Какъв? Хуманитарен профил с немски език. Супер. Нищо общо с игри и такива неща, но да, може би ще следвам нещо. Нещо свързано с това? Да, с визуално изкуство. Окей, супер. Кои са вашите предложения за играта в момента от твоя отбор? Какво ще представите сега малко по-късно на събитието? Платформа е играта нашата, 2D. Да, скажи ни повече. За играта ли? Да. Общо, тъй като темата беше, нали, какво е дом, е за една катеричка, която дома е нападнат от дразнители, вредители, да, както и да е. И тя трябва да си го защити, да си го върне обратно. И да, вие играете като катеричката. Как се Здрасти, казваш? аз съм Иван Ванев, пак от същия тим, Trimity Team, и правихме 2D игра, 2D платформер. Аз занимавах с дизайн и с по-малко от всичко друго. Програмиране, Art, UI и така нататък. А може да ни кажеш нещо повече технологичната част на вашата игра?
А за технологичната тя е на Unity правена игричка, платформер. Това е, което може да се каже. Добре, смяташ ли, че е развита гейминг индустрията в Пловдив? Започва. Прохожда. В смисъл, има фирми, има нали, малки компании, които са които имат какво да покажат. Има умни хора в тях, но сега е наистина просто един прохождащ етап. А как се убихте като отбор? Вие къде се намерихте? Защото разбрах, Съвсем от началото. В момента, в който нали, хората, които нямаха екип, ни събраха в една стая, ние седнахме на едно бюро и от началото си паснахме като хора и сформирахме екип. Добре, супер. Ти какво си завършил? Какво си учил? Аз съм завършил компютърни науки в ФМИ София. Супер. Да, но съм от тук. На теб какви адванс курсове биха ти били полезни? За гейминг? Да запишеш, да. Със сигурност за дизайн би им било нещо много полезно, някаква такава специалност, магистратура или каквото и да е. Свързано, примерно, какви програмни езици използваш, какви технологии се занимаваш и искаш да продължиш да ги развиваш малко по-адванс. Да стигнем до работа по енджините. Unity, Unreal, отделно за програмиране техники, специално за игрите, понеже точно това различава игрите от нормалното програмиране, че там се иска много перформанс. Ти за един кадър от играта трябва да вкараш много неща в него. И затова е много специфично. Има много специални неща, които трябва да се научат. Затова и определено има нужда от такова специално образование. Добре, посещаваш ли технологични събития в Пловдив? Да, и в Пловдив, и в София. Какви технологични събития посещаваш? Конференции. В София има едно Game Dev Summit, което организира хубави събития. И така.